Добър вечер. Благодаря ви, че сте тук. Изключително невероятна публика. Предполагам, че разбрахте, че искахме да го разбъркаме, за да се оправи, но няма оправие. Който вземе властта, мъж или жена, все едно и също прави. Още повече го разбърква. Но тук сме тази вечер и защото вярваме дълбоко, че любовта, истинската любов, човешката любов може и планини да повдигне. Тук сме заради Иван. Всички ние наистина от сърце желаем той да продължи своя живот, да народи деца, да се обичат и да продължи българския род. Стискаме палци. А сега още един поздрав за всички вас, защото аз вярвам, че това най-важното, което може да бъде, важно е да бъде от сърце. Благодаря ви.